Уважаеми родители, колеги, скъпи ученици, днес сме се събрали тук на един много вълнуващ и тържествен празник. Връчването на свидетелствата за завършване на основно образование са изключително важен момент в живота на вашите деца и на вас деца. Вие имате честа да бъдете първия випуск, които ще получите свидетелство за завършена образователна степен. Тоест, вие сте мотивни, първи и най-престижни, не само с вашите резултати и успехи, но и с факта, че сте първи в едно ново начало в образователната система на страната. Сега е и момента на този тържествен празник да ви благодаря за достигнатите високи резултати, за това, че сте десети в страната на националното външно оценяване по български език, математика и английски език, за това, че прославихте не само вас самите, вашите родители, училището, града и областта с вашите високи резултати, знания и умения. Вие оставихте една много трайна следа в историята на това училище. Затова от все сърце най-искрени благодарности от мое име, от името на ръководството, на вашите учители, от името на кмета на община Враца и от цялата общественост на града, за това, че доказахте ефективността на методите на обучение и възпитание в нашето училище и на профилираното обучение като цяло, което е изключително важно и ценно. Също така, сега е момент да ви пожелая много здраве, ентусиазъм, още и много упорит труд, високи цели, прекрасни приятели, съмишленици, за да може да успявате в живота все така и най-вече да сте първи. Успех на всички! Преди да продължим, забравих да кажа и най-важното още да прочета успехите на децата по предмети. Също така ще се похвалим с факта, че днес ще дадем свидетелствата за основно образование на 10 ученици, които имат пълно 6. 13. Ще ги кажа като по-специални награди, т.е. общо за 13 учениците, които завършват с пълно 6, като 3 от тях ще получат и плакети, не само за отличен успех пълно 6, но и плакети за цялостен принос, изключително високи резултати на олимпиади и национални и международни състезания. Да ги аплодираме. Също така искам да информирам вас, родителите и обществеността, с факта, че випуск 2017, 7-ми клас на профилирана природо-математическа гимназия град Враца завършва своето обучение с успех отличен 5,74. Също така искам да ви запозная с резултатите по предмети на националното външно оценяване по български език и литература, випуск 2017, средно е постигнал успех в точки 52,89 точки от максимални 65. Така казах НВО. А сега приемен изпит 81,11 точки. Възможно максимално 100.
По математика НБО резултат 56,60. Двама ученици са получили максималния брой точки 100. Това е изключително високо. Английски език, национално външно оценяване. 31,13 от 35 максимални точки. 8 ученици са постигнали максималния брой точки. И отново благодаря на родителите за подкрепата, благодаря на учениците за успехите, благодаря на колегите за професионализма, търпението и амбицията. Благодаря. А сега госпожа Татяна Василева ще даде плакети за отличен успех и активна състезателна дейност. Имам честа и удоволствие да извикам тук Гергана Ивова Николаева. Отличен 6.00 и изключително високи резултати на олимпиади, национални състезания. Имам честа и удоволствието да извикам тук на сцената Калина и Байдова. Високи постижения и резултати на национални олимпиади и състезания. Уважаеми госпожо директор, скъпи учители, скъпи съученици, изключително щастлива съм, че сега имам възможността да споделя радостта ни, че ние сме десети в страната с вас. През тази е вече изминала учебна година, много наши ученици постигнаха изключително високи резултати на различни национални олимпиади, състезания и доказаха, че ние наистина сме едни от най-добрите в цялата страна. А нашето училище, профилирана природо-математическа гимназия Академик Иван Ценов, е най-доброто училище в цяла Северозападна България. Калина, беше така мила да каже тези топли думи от все сърце и може би от името на всички вас. Калина, така ли е? Естествено. Така, Гергана, ти ще кажеш ли нещо? Тези деца са заслужили това време и място днес. Аз преди всичко искам да благодаря на нашите учители, без които нищо от това нямаше да е възможно и ние нямаше да стигнем до тук. Към тях можем да кажем много добри думи, по принцип са малко, но едно благодаря за мен е напълно достатъчно. Браво, Гери! Да продължим с пакетите. Днес сред нас не е Георги Игнатов, поради факта, че ангажирам за подготовка на важни състезания, а и може би с нощи го видяхте всички. Той беше номиниран за наградата и стипендията на Бербатов.
така прослави ни с нощи за пореден път и той. Така че само ще го споменем. Днес за отличен успех 6.00, за високи резултати на национални състезания, международни състезания и олимпиади, Георги Цветлинов Игнатов получава пакет за цялостна дейност и знак на благодарност от ръководството на училище. Така, и сега продължаваме с не по-малко значими и важни хора, защото тук всяко едно дете е важно. Всяко едно дете е в центъра на нашето внимание и ние работим единствено и само с мисълта, че всяко дете носи невероятен потенциал в себе си и ние просто трябва да го открием и да му дадем шанс да стане първо. Това е тези, които не са станали до сега първи, надявам се, има още 4 години, където могат да се изявяват и да стават първи. Така. Продължаваме с пълните шестици. За мен е чест и удоволствие да извикам на сцената Васил Данилов Василев. За мен е чест и удоволствие, може ли без микрофона, аз си говоря, защото съм учителка си. Венелина Николаева Андреева. Сон!
Ваня Красимирова Александрова. Thank you.